някой влезе, добра си джойн от този тим. Рязка промяна! Гошо, здравейва се, това ми е първият бит малко, но от сърце. Лов за теб, лови за теб, мерси за това бита, мен, лов за теб. Така. Нарочно включих сумото с това, с острова, защото на острова е най-яко. Мале, някой е взел монстър трак. Ама аз дори не си избрах кола, забрах. Не, не, това е наша, стой. Ей, де е нокдаут. Доколкото се стрима, майната 9 месеца за чия лъв за теб, стрима ще продължи. А доколкото мога, понеже не се знае доколко ще мога. Да се надяваме, че поне един час ще откара. А, нямаш грижи, Тихомирка. Някой се опита да чирне с 1000, обаче нещо не му се получи. Чакай, не ме бутай! Те се опитват да бутнат голямото ЕВСЕ да ги смачкаш. Ще ги смачка мен, месия чира. Айде, един от техните загина. Опитват се да бутнат нашето голямото момче, обаче ще се опитам да им попреча. Как само фак капнахме, като взехме дюм бъгитата. Ау! Здрасти, Дени! О-о, съжалявам мен. Але, как го бутат? Нашия леко пропусна. Давай надолу. Ах, каква блъсканица само. О, не! С тия задните гуми е опасно. Защото те са по-високи. Опитват се да го изхвърнат и за малко да ми се получи. Това пич как се хвърли, това ме изхепи. Мале, мале, колко яко се изхвърли. Така. Внимавай мен! Една минута. Давай, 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 давай. Ще ги бием. Продължавай да ни радваш! Мерси за чира мен, лов за теб! А за лута! Лека греса. Мале, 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 как щях да факапна, просто наистина! Игнор GG. А, окей, си написал. Да. И те тайм, защото го написам. Кога ще има влог, нали казах, в сряда? Най-вероятно. Ох. Мале, двама на един! Holy fuck, тази година! И загледах се в коментара ти. Аз съм господ! Маре, еба си яката победа на Прайд. Тази година ще ходиш яка да не мърне. Миналата година те видяхме Слънчака. Мерси да чия на мен. Да, видяваме Слънчака, обаче тази година няма да ме видите никъде. Мале, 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 мале. Да, беше толкова бутарце. Как само се изпомпаха във водата, нямам думи. Добре. Спечелихме първия рунд, да видим сега какво ще направим. Какво ще е раздаването? Раздаването ще е на рандом ключ, само че само за събовете. Let's go! Не, аз обещах, че ще има само за събовете и... Ето че най-накрая дойде времето. Задра кучо, здрасти! Защо пак кучо? Айде! Той път бързо-бързо се нахвърлиха. Бързо-бързо започнаха да изпадат. Давай, брат, гази ги. Оп, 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 оп. Какво ще има след GTI? Ники тъпото! Мерси на чия на мен след GTI ще има бай-бай, защото стрима ще продължи докато... мога и ще бъде само на GTA. Така, време да се засилим. Време да се засилим. Бум! Ева си фела. Аз бутнах нашия по-скоро. А, под теб съм, под теб съм. Над теб съм. Ужас.
Трябва да се опитам да се мушна под него, за да мога да го изхвърля. Ала, че с тия колички малко трудно ще стане. По-скоро някакво да го измамим. Ето така, ето така! Давай, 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 давай! Еее, не се получи! Трябва да се засилвам и да ги удрям отзад. Трябва отзад да ги удрям. Чайте. Засилвам се. Не бе, брат, така няма да стане. Пази се, мой! Ето! Ето! Нокаут! Айде тоя! Бум! И я онтвинър! Тирерит! Направо ги размазахме. Дано спечеля, Дени Прото, мерси на чира мен! Лъв за теб! Пожелавам ти късмет! Куче си, защото обичам кучетата. По-скоро съм грозен като кучо. Така. Време за трети и финален рунд, ако спечелим. Дано спечелим. Да си правя Clash Royale клан, но не знам кога ще снимам първо. Трябва да се науча малко повече. Въсе, как си сложи само едно име в YouTube, защото ме ми иска две... Лов за теб! Мерси за лута мен, лов за теб! Ами, първо трябва да си направиш акаунта с две имена, след което си го променяш на едно. Нямам как да си го направиш на име първоначално, аз съм да си го направил с две. Мерси за лута, иначе... Давай, Shadow! Мерси за лута, за чира мен, лов за теб! Почнах да бъркам лутове ти, чира! Давам, ще се опитам да ги размажа заради теб, мен. Така. Кога беше вчерашната тайна игра? Играх PDBR, обаче графиката нещо беше фейл. И О! Какво? Как? Как? Ами кажете как стана това? Как се закотвих? What the fuck? Нямам идея как току-що се спрях. Аз се хлъзгах настрани. Опа, какво напрега, бе? Днес много тежко ми върви. Не! Фак! Какво да ти кажа? Какво? Игнорал ли съм ли нещо или какво? Съжалявам, ако съм те игнорнал. Да. Пирвит! Let's go! Let's go, Димитри! Леле, тука рязко пропуснах! А то пича в къбе. Е, тъкно почна да играя и аз тогава реших да го бутам. Не. Защо ме обръща толкова лесно, не мога да разбера. По-скоро как? Нова кеш прожавай по същия начин, килър че е лав за теб, мерси за чиера! 200 бита хайп, какво става, защо ме изнася толкова лесно, бе? Нещо тая моята класа побърка. Или по-скоро всички ме фокусират. Не мога да разбира на какво се дължи това.